Здравейте хора, днес ще снимам клип, че играта Чарли е измама. Сега ще попитам. Опа, извинявам се. Стига бе. Чарли, тук ли си? Ето, нищо не помръдва. Отново попитам. Чарли, тук ли си? Не мърда. Отново питам. Чарли, тук ли си? Добре, явно на този въпрос не ми отговаряш. Ще питам. Харесваш ли клиповете на Цуру и на Емил Конрад? И така не става. Опа, съжалявам. Духнах с устата си. Ще да питам. Чарли, ако си тук, премести тази химикалка. Чарли, ако си тук, премести тази химикалка. Отново да питам. Последен въпрос, Чарли. Ако си тук, т.е. ако си съгласен, че тази игра е измама, премести измама или е истина, премести на Yes или на No. Ами това е, хора. Тази игра е пълна лъжа. И ако сте съгласни с мен, че тази игра е измама, пишете долу в коментарите. Довиждане от мен за сега и до нови срещи!